пубер муди, буди се в такси ломаем. Още мисли за мириса на нейното легло е рая. Тъпка му е знае, тази повечко го позамая. Но какво ще стане с тях двамата накрая? По-добре да трая. Много 20, осъзнай се. Към 5.45 пича дава себе си обед, че с нежни половинки продължава да бъде заед. Не и отказва на покана за мини, аз и ти банкет. Не знам си какво си след, на нови сини очи. Той сега е фен заклет, нейните устенца правят стихи. На какво ли идва ред, на друг след теб, може би тя знае как. Поясни положение и не си простак. Давам ти знак, да го направиш пак. Задни мисли, даже хич не съм чисти. Що ми казва писи, пияния води. Чувствай се, все едно у вас си си подпинала като абичурентка. На свой другар май нещо ще каже. Дай каквото иска, все едно, че има бал. Нека да намаже. Що смеш, май, има задни мисли.